Как беше днес? Тежко. Тежко, въпреки по-малки километри от вчера, днеска не знам. Беше по-тежко. То първо започва с стръмно изкачване. Да, и на стръмното изкачване, поради техническа причина, ние караме шосейни педали и то като спреше после цялото изкачване го бутахме догоре. Там още в началото загубих, мисля, че време беше доста сигурно минута. Не можахме да наваксаме по-късно. Ага. А после има и по-технично спускане, то как ви се видя? Ами, да, технично беше. Като за първо състезание така, не знам, не се видя доста трудничко. Тежко, да, нямаме така техника и... Надяваме се другото състезание да сме по-добре. Да, сега видяхме какво е. Днеска две гуми, не сме подготвени за тези условия. Това състезание е конкретно. Да, беше един вид като да знаем как е това самите състезания. Вие двамата за първи път? Да. Да. Ние в принцип сме шосейни състезатели за първо състезание на планинско. Хареса ли ви? Да, да. Определено ми хареса и пак ще следващото състезание пак ще. Днес бъркахме малко пътя на едно място, загубих малко минути. Нямаме навик да гледаме табелите. Аз маркировката. Да, маркировката е. Да. Ще изградим навици за да. Повече да гледаме. Загубиш едно 200 състезания заради маркировката и после ще... Да. Те доста хора използват и GPS и други средства. Ние нямаме такива екстри, разчитаме на себе си и затова сигурно ще се бъркаме толкова. Сега ще да нямаме. Добре, успех и дано се виждаме по-често.